28 януари 2024 година. Плаваме. Да, плаваме. Температура на въздуха 3-4 градуса. Температура на водата не е много ясна. Скорост на вятъра към 6-7 метра в секунда. Какво ще да ви кажа? Да, припръсква лек дъждец. Нещо да кажете в своя защита? Много приятно време. Не се потиме. Не се потиме. Няма нужда от чадъри. Чудно, приятно. Добре. Чудно. Имаме мощ на борда. Морж? Кой е морж? Виж го с тия мустаци как прави.